Ай, започва. Let's go! Здравейте, деца! Сега ще играя по моят лаптоп Driving Empire по Roblox. И ето започва съвсем играта. Започва самата игра. Аз имам Volkswagen Golf и зато. Аз имам Volkswagen. Volkswagen. Ето. Къде е Volkswagen? Ето. Сега. О! Гледайте съм. Аз защото не съм много добър в Не. Oh, this is the really bad driver. Не говори на английски. Не говори на английски. Alright, guys, I'm the father of Tony. Трябва. And I Ма говори на български. we want to support all of this world. И and вие трябвате да ни абонирате. Моля ви се, отидите в моя ченъл и ми гледайте моите видеота. Казва се моя канал, моя ченъл. Моя канал. Please like and subscribe, guys. Не, лайкайте и ни шервайте ни и ни абонирайте в каналът ми. Сега, веднага. В Driving Empire. А как се блъска? О, това. Дрифти. Аз защото има Ford Mustang. А тати държи телефон. Защото отидохме в камера. Какво? О май гош. Не говори на английски така. Говори на български, нали? Ние сме българи. Точно така. Сабскрайбвайте, шервайте и споделяйте това видео. Лайк. Харесвайте, споделяйте и се абонирайте за нашия канал. Камбанката е отдолу. Да, отдолу е. Защото ние нямаме музика за спикър. И трябва ни спикър. О, за малко да падна. Даниел Марти да го види това видео. Аз го излагах, че аз нямам канал. О. Как дрифтира? Ми трябва нова кола. Тази твърде много е бърз. Как се пуснах? На моста? Volkswagen Golf C. Това е най-новият, обаче. Ти си забравил да караш. Ама аз не мога да карам по лаптоп. Ама аз само мога по истинска кола. Ще. Така. Сега. За камерата трябва. Не. Отивам към камерата.
че така изглежда по най-новия Volkswagen. Не така, не. Да, точно. Да, точно. Аз съм, защото печеният обича дядо Боже. Как се блъснах чак така лошо? Как чак така? Защото дядо ми има Volkswagen Golf. Добре. Да. Добре, само трябва наистина да ни абонирайте и трябва да имаме пари, че ние само имаме 700. Очаквайте новото видео съвсем скоро. Какво става? Как се блъснах чак така? Направи лупинг. Готин ли е? Oh yeah. Oh yeah. Bye bye. Чао!